Хора, аз съм Алекс и добре дошли отново в канала ми. Днес ще показвам едни мои карти на Евро 2024 Германия. Абонирайте за канала с камбанката и оставете лайк и коментар. Така, направо да не се бавим повече, направо да почваме. Почваме с Джулунд някакъв от Дания. Ето го. Имаме Шакири от Швейцария. Имаме Мейер от Германия. Имаме Мартинес. Не е този от Интер, а и този. Имаме Зайнутинов от не знам каква е тая държава, ето го. Имаме Палаускас. Ето го. Само да го видите. Имаме Пастахополос. Него от... Не знам, то дори не е, то няма държава. Имаме Бензема. Ето го Бенземато. Имаме Ембапе. Ето го. Имаме Чиричес от Мумбия май. Имаме Лаймер. Его Лаймер от Байерн Мюнхен. Имаме Еванс. Ето го Еванс. Ето го. Имаме Уилсън. Ето го. Имаме Форсберг. Опа, чакай, че го изпуснах. Ето го Форсберг от Швеция. Его Шейдаев от... Не знам коя е тази държава. Ето го Шейдаев. Имаме някакъв си Скака. Не знам как му се произвежда името от... Той от Швейцария. Имаме Далот от Португалия. Ето го Далот. Имаме Кетелаере от Белгия. Имаме Роберт Левандовски от Полша. Ето го. Имаме Кернич. Ето го. Остават много карти още. Не знам дали ще мога да ги покажа всичките. Имаме Асерби от Италия. Имаме Гвардиол от Сърбия. От Хърватия де. Имаме Балекян. Ето го. Имаме Адеми от Виетнам май. Его и Дамян. Его Дамян. Имаме Лукако от Белгия. Ето го Лукако. Ладах. Ето го Ладах. От Ирландия май. Имаме Робъртсън. Его Робъртсън от Ливърпул. Имаме Рахмани. От не знам коя държава, но е от Наполи. Его. Имаме Лунин от Украина, който е бил вратар на Реал Мадрид. Его Джуд Белингам от Англия. Его Джуд. Имаме един Радо. Его Радо. Вратар. Имаме Лахъм от Германия, щом от Байерн Мюнхен. Имаме Зелински от Полша. Его от Наполи. Имаме Тонали, който той е от Италия. Имаме Бонело от не знам каква държава. Имаме за накрая на това видео имаме Лука Модрич от Хърватия. Показах ви всички карти. Имам още. Ще ги такова на друго видео. Абонирайте се и оставете коментар от мен. Чао!